Визия! Мисли! Ти кажеш, оставиш. Вики, стоп! Кала, излез пред топката. Не, Габи, айде, връщай се. Вики, връщай се. Кала, пред топката, айде, момче. Стоп. Кала, стоиш така. Кала, стоиш така. Яни! Виж пред човека е там. Активен. Ай, Габи. Айде, Това е. Вики, айде, по-смило. Браво, завършвай! Браво! Браво, бе, нас е, тръгвайте! Така, спри така, Габи! Браво, Стефчо! Добре! Яни, спри така! Яни, спри въртали, иди криче! Стефане! Не вътре Габи да изпълнява! Яни! Ела малко дръпни на тъча! Яни! Е, там спри! Обърни се! Стефане, прибирай! Габи, прибирай! Така, Стефчо министра! Дай Крис! Не се литкай, бе, момче! Казах, не се литкай! Дай, завършвай! Браво, моето момче! Фаул! Какъв нож пък, бе, човек, стига? Каква топка взима, стига, оттрепа го, бе? Кой го трепа? Ти гледаш ли? Не гледам много ясно. Добре, дай топката. Няма фаул. Дай. Аз няма се обаря на куба. Добре. Дай изпълняйте, Израел. Дай им топката. Кала, реши топката. Събери. Крис, иди. Играй. Крис, какво правиш там? Крис, тръгни с нея, Яни. Дай, Крис, иди отпред. Дай. Така, добре, изкарвай. Браво! Дай, пак събери се. Крис! Кала, спокойно, бе. Айде, пас. Яни, Тръгвай, Кала. добре, дай това напред. Браво, Стефчо, обърни се, Яни, ела. Всеки тъче, ела. Айде, пред топката. Ваше! Не, синьо е, бе. Момче. Синьо е. Аз ще тъча и изпълняя трета. Крис, обърни. Вики за човека тук. Вики, ти си моето момче. Ма Вики, не отстъпвай. Приема човек. Добре, тръгвай. Габи! Габриеле! Айде, Кала, Сам! Аре, Кала, стига да с това страхвайте тебе! играй сега! До палаща земята не мога да разбера. Играй! Дай, Крис! Ама и тримай се, обърни се! Браво, Тео! Тръгвай, Кала! Лез, Кала! Габи, отстъпвай! Габи! Дай! Перфектно, тръгвай сам се, Крисче! Браво, дай! Ти, Тео! Добре! Браво, Тео! Дай, Стефчо, дай! Добре, стреляй! Браво, Вики! Тръгвай го тук, сам! Фаул! Фаул, връщай се, ела назад! Кой се пущава топката? Не се стигал! Крис, веднага страх, стига се на клубка! Яни, съберете, ела така! Дайте си топката, бе, деца, бе! Така! Теодоре! Габи! Яни! Нас е Теодоре, сега бе! Дай, Крис! Не си готов, Габи! Яни! Взимай тъч! Кала, влез напред! Айде, потъча с Виктор! Кала, гледай човека с топката! Не се блъскай в него, играй! Дай, Крис! Браво, моето момче! Браво, Крис, добре! Бързай! Сам се, Габи, пас! Айде, Крис! Аре, влизай сам с нея! Браво, Габи! Пас! Аз, айде, бе, моето! Влизай! Браво, Маф! Кой това колебане? Влез вътре! Браво! Аре, бе. Браво, Криче! Айде, обръщай! Габи! Габи за тебе, добре! Браво, Стефчо, добре! Тръгвай! Пъч! Стефчо, не си литкай, гледай! Габи, изпълнявай! Вико, айде, Вико, пред топката! Бързо! Габи, Крис, да се не пред вратаря!
Пасков, отивай! Отивай, Пасков! Гледай му и не се хвърляй! Излез! Срещай, Вико! Пак! Срещай! Ти, Тео! Пазбе. Хващай, Крис! Обърните! Габриеле! Ради! Габи! Ами виж човека! Дай! Дай Крисчо там! Какво правиме? Играй! Дай Габи! Соча! Габи, аре, Крис, аре! Габи! Влез вътре! Крис! Иди там пред! Дай, Крис! Точа до Крис! Влез! Шевчо! Габи! Дайте стопата! Ради! Пусти на нас! Дай му атак! Влизай, Тео! Влизай, сърси! Крис, ти си Крис! Паса! По-бързо, Тео! Дай, Шевчо, дай! Браво, дай! Поемай! Браво! Пас! Браво! Сам! Се стия мощно! Браво, Габи, дай пас! Крис, дай, Крис! Браво, една себе! Браво, една себе! Браво, Насе! Бяло! Габи, Крисче! Влез вътре! Ради! Пред топката! Преси пред топката отивай! Отска си си метър! Крис, пред вратаря застани! Там стоиш! 10 пъти на Тео, излез! Пащай! Говорете си, Крисче! Смяна! Конер! Крис, ела! Крис! Ела, смяна! Теодорик, корнери, май! Кой е пред топката? Пред топката кой е? Тео, отивай! Ради! Браво! Взимай се, моето момче! Дай, Габи! Стъпай, Виктор! Стъпай! Браво, Ради! Прибирай горе, Ради! Прибирай горе! Виктор, влизай пред вратаря! Габи! Браво! Дай, Алекс! Удига сърцете! Добре, браво, Алекс! Играй! Пас! Дай, Алекс! Позия! Алекс, прибери! Вико, тръгвай! Ради! Габи! Вратар! Габи, съберете сега! Лаконерите са си тепче! Срещай! Дай, Габи! Тръгвай! Дай му я! Браво! Айде, преси! Вземи се, моето момче, спокойно! Вземи се, спокойно! Габи, иди я! Габи, застани отзади, обръщай! Взимай тъч! Алекс! Преси пред вратаря! Алекс! Всеки човека! Викторе, пред вратаря! Тебе стой си! Викторе! Дай, Габи! Ради, ти си! Браво, Ради! Запазия! Ти, Вики! Не назад, бе! Ай, удар! Браво, Ради! Алекс! Напред се съпърни! Иди горе! Преси, ела, не стопата! Преси, ела! Влезай! Влез пред вратаря, чуваш ли? Викторе! Добре, играй! Аре, давай на местата! Викторе! Алекс! Половината! Аре, бе, момче! Преси нападател! Преси си мисия! Добре! Браво, Виктор! Местата! Викторе! Напред назад! Викторе! Оставя! Изпълнявай бързо! Обърни се! Алекс! Пред вратаря! Наско! Асе! Като с тяхната половина, Алекс! трябва да си по-напред. Дай напред! Не да я връщаш назад тая топка, бе, момче! Ти да се върта, бе! Вики! Преси! Върни назад! Преси! Ето го чека! Викторе, пред топката отивай! Първа горе! Стефане, тръгни! Излез, Криси! Излез! Криси! Да, обърни се! Симчо! Това е нещо! Насочвай само! Бела! Ради, ела! Алекс, ти отпред! Алекс! Викторе!
Викторе! Абе! Остра вътре, пред вратаря, Викторе! Пред вратаря, остра! Айде, влези! Вики! Малко по-бързо действай! Чакай. Ще ми скочи. Бързо, бързо става е! Отивай на място! Пред топката, Викторе, пред топката, Викторе! Тук. Стоп! Малко назад! Точно така, браво! Алекс! Преси, влизай! Пак вземи се! Викторе, връщай! Връщай, Викторе! Браво! Нас почваме! Айде ми да преси сам! Викторе, влизай! Връщай! Викторе, пред топката! Там стоиш! Преси сеце! Вики, ляво чека, преси ела тук! Вики, да не се търбати! Скачай, Вики! Браво! Айде, преси ти си! Преси взимаш я! Преси взимая! Преси! Браво, Мони! Добре, браво, Мони! Добре, Мони, браво, Мойтовче! Огов! Изпълнявай! Пред топката, как? Алекс! Влез вътре корнер има, момче! Мони! Стой там! Алекс! Влез пред вратаря, момче! Стрелай! Браво, Мони! Връщай се! Дай, Габи! Браво, Габи, дай! Дай, Стефане! Пау! Габи! Изпълнявай се! Свърши ли? Добре, край! Свърши! Прибирай!